Десетки членове на партия „Атака“ и жители на Пловдив се включиха в поредното протестно шествие против присъствието на американски военни бази у нас, членството ни в НАТО и политиката на Европейския съюз против Русия. Маршрутът премина по централната градска част от пощата до паметника на Съединението. Граждани на Пловдив се обявиха против официалната политика на правителството на Бойко Борисов и подкрепящите го 7 парламентарно представени партии, с изключение на „Атака“. Протестиращите се включиха в подписките на партия „Атака“ против американските бази и за иницииране на референдум против членството на България в НАТО. Те заявиха своите виждания, с които настояват да се съобразят управляващите. Първо, не признаваме членството на България в НАТО и Европейския съюз и настояваме за незабавно излизане от военния блок НАТО и американската диктатура, наречена Европейски съюз, защото те срутват нашата икономика, енергетика и суверенитет, правят ни роби на техните банки и се месят във вътрешните и външните работи на родината ни. Второ, не разрешаваме присъствието на команден център на НАТО в България. Трето, американските бази да напуснат пределите на България, защото превръщат родината ни в окупирана и васална територия, в плацдарм за нападения срещу Русия и други държави. Подполковник Петров, защо сте днес на този протест против американските бази в България и въобще против членството на България в НАТО? Значи, американските бази в България нямат въобще почва. Нямат почва в България. Те не трябва да бъдат тук. Те са изкуствено създадени от нашите, в момента да кажа чисто откровено, тъпи управляващи. Никой не защитава защото няма от кого да не защитават. Те са дошли на трапници, те са дошли да окупират не само България. И в Европа, аз гледах телевизията, чехите имаха храбростта да ги замергат с домати и с яйца. Какво правят тук при нас? Какъв брат може да ми бъде американеца? Това са окупатори. Окупатори на целия свят. Защо и ние трябва да се превърнем в тяхна подлога? Притеснява ли ви присъствието на американски бази в България и считате ли, че България може да бъде вкарана във война с Русия от управляващите? Ние вече сме тяхни роби. Те могат да правят с нас каквото си искат. За жалост, нашето управление, особено на Плевнелиев и на Борисов, точно това направиха. Те ни обърнаха срещу нашите братя. Руснаците са наши братя. Те са хора, които 3 пъти са нас спасявали. Но има една истина. Истината е тази, че нещо, което ти е дадено даром, ти не можеш да го оцениш. Тук сме за да изразим нашето несъгласие с това на българска територия да има чуждестранни бази, особено американски бази, които не си плащат наема. Всички хора, които се интересуват, са запознати с това, че навсякъде в Италия, в Холандия, в Турция, американската държава плаща наеми за базите, където е акостирала с техника, с въоръжение. Но тук по неясни причини няма и една стотинка на българския народ. Може би не смята, че сме най-богата държава в света и затова нямаме нужда от наеми. Нашата държава има остра нужда от финансови средства в момента заради катастрофалното управление 25 години, така че това е най-малкото, което може да се направи, според мен, за да има някакво възмездие за техния престой тук. Надявам се, не е за дълго. По принцип, чужди военни бази на българска територия не бива да има, защото се превръщаме в страна на даден конфликт. И дори Пентагона беше нарекал България фронтова държава, което, разбира се, не може да се чуе никъде по медиите, по масовите медии, които създават една доста сериозна информационна завеса върху българския народ. Когато започне, не дай си Боже, когато започнат действия, съответно ние ставаме страна по конфликта и нашата държава ще е застрашена от ответен удар. Заради това са ми притеснението. Другите притеснения, заради които ги имам аз лично, това, че самата политика, която извършва нашата държава, не е суверенна политика, е в угода на външни сили, което ни превръща в колониална държава. Всеобщо известно е, че са 4 базите в България, но има и 5-та база, която се ползва най-активно
Сега в село знаят, че Снегирово, че е НАТО, но там са американци. С техните спартани летят толкова ниско над главите ни, правят се маневри, парашутисти се хвърлят, десанчици и това е редовно, особено напоследък. Даже се активираха и нашите вертолети от... Един вертолет виждам за сега. Аз съм дъщеря на пилот и баща ми е един от основателите на музея в Крумово. За сега само един, но си личи, че се правят... Учения се правят и се готви, всичко живо се готви за война. Представлявам Българската левица, партията в Пловдив и участвам в този протест срещу участието на България в евентуална война, милитаризацията и изграждането на бази американски на територията на България. Вас притеснява ли ви разтоварването на американска бойна техника през последните няколко седмици на територията на България и страхувате ли се от това, че можем да бъдем вкарани във война с Украйна, респективно Русия? Аз бих го разгледал въпроса за войната и мира малко по-широко в три точки. Първо, ние в Европа, Европейската лява партия и в България сме против войната, т.е. ние сме за мир. И това е една от основните точки. Важната, ние сме за мира, не сме за някаква война и милитаризирани от една сила. Втората важна точка, това е независимостта и суверенитета на една страна. Той се определя и от наличието на чужда военна сила, макар и по договори и с разрешение на Народно събрание. Така че не е допустимо увеличаване на военното присъствие. И респективно НАТО не трябва да съществува. Европейски съюз да, но Европейски съюз без НАТО. На негово място трябва да има общ форум за сигурност в Европа. Не мога да кажа какъв ще има ли ответен удар, но всяка война предполага невинни жертви. Предполага и жертви, които не са човешки, а жертви и морални, и жертви като разрушение на страната. Днес на този протест съм, за да кажа не на НАТО, не на заробването, поредното заробване на България и да на битката за мир. Значи, по милост, която Русия винаги е изпитвала към България, може би няма да се бомбардират български градове, а само точките, които ще бъдат наситени с американско оръжие, но влизайки намирайки се на наша територия натовски, т.е. американски бази, защото аз не видях други, освен американски танкове миналия ден в Зимница, лично ги видях, лично карах за такава платформа. Значи ние се превръщаме във враг на Русия, което означава, че Русия по право ще се разправя с враговете си, включително и с нас по начин, по който се разправя с врагове. Всичките бази, които са изнесени извън Америка, това Америка го прави с една единствена цел, да може ответният удар от тези бази да нанесат удар по Русия и ответният удар на Русия да бъде по тези бази да не отиде в Америка. Тоест всичките тези страни, които имат бази на НАТО, ще получат ответен удар и Америка ще остане чиста, а тези страни ще бъдат заличени. Това е теорията, практиката и стратегията на Съединените щати. Ако погледнем какво ние сме получили след като влезнахме в Европейския съюз. Първото нещо, разрушиха селското стопанство, разрушиха първо армията, после селското стопанство, промишлеността. Гражданите на Пловдив заявиха своята решителност да продължат с протестите против американските бази в България всяка неделя от 12 часа, като сборният пункт остава централната поща от страната на военния клуб. Те призовават всички честни пловдивчани да се включат в протеста, за да направим България суверенна държава и да я запазим като зона на мира.